Купихме телефони на различни супергерои. И ще им се обадим точно в 3 часа през нощта. Имаме телефона на Хълк. Лале! Какъв удар! Телефонът на Спайдърмен. А къде изчезна? Така. Ето го. Имаме и телефона на Светкавицата. Това се казва скорост! Вълк! Направо си помислих, че е избягал завинаги! Телефонът на Върколака. Видяхте ли? Адамантиевите ногти са много остри! И също така имаме телефона на таен супергерой. Но не можем да стигнем до него. Трябва да махнем тези вериги, а за това ни трябват 15 000 лайка. О, вписна ми да чакам! Взех нещо със себе си. Сега ще разберем кой е този супергерой. Ето виждате ли, приятели, без вашите лайкове няма да се справим. Ами ако вътре е Електро! Но Електро не е супергерой! Той е супер злодей! Така, добре, хайде по-добре да се обадим на Спайдърмен. Честно казано, това е любимият ми супергерой. Хайде да му звъннем по-бързо. Приятели, вижте, тук освен телефона има и някакво топче. Това е топче от сух басейн. А тук има цифрата 7. За какво ли е? Хайде да се обадим на Спайдърмен и да го попитаме за какво е това. Спайдърмен, какво става с теб? В опасност ли си? Приятели, помогнете ми! Попаднах в капана на зеления гоблин и ако не ме освободите на време, ще се взривя! Ще отнема Спайдърмен от света. А как да помогнем на Спайдърмен? Ние дори не знаем къде се намира. А забеляза ли? Мястото ми е някак познато. Сякаш е нашето студио. Хайде да се опитаме внимателно да го проверим. Само че тихо, да вървим! Приятели, зеления гоблин го няма. Помогнете ми! Давай! Така, трябва спешно да го освободим от веригата. Виж, в ръцете си държи бомбата на зеления гоблин. Тя може да избухне всяка секунда. Приятели, заключен съм с кодов катинар и докато не намерите кода, няма да можете да ме освободите. Трябва ни кодът. Явно е скрит някъде тук. Зеленият гоблин! Какво става? Какво е това? Това бомби ли са? Това са топчета! Ами ако и те избухнат! Въпреки че топчетата, това са просто обикновени топчета. Не! Няма да спасите Спайдърмен. Никога няма да намерите кода, а имате само 2 минути за това. Така, трябва да бързаме сега! Мисля, че разбрах всичко. В кутията имаше ето това топче с ето тази цифра. С коя цифра? Цифрата 7. Приятели, разбрах! Лилавото топче съответства на лилавия цвят на този кодов катинар. Значи, трябва да намерим и другите цветове. Приятели, спешно намерете сред тези топчета тези с цифри. Давай! Приятели, намерих розово топче с цифрата 0. Намерих оранжево топче с цифрата 5. Приятели, остават 2 цифри. Зелена и синя. Так, сини, зелени. Так. Има го! Приятели, синьо топче с цифрата 1. Ами няма зелено топче с цифра. Просто няма. Може би не го е хвърлил? Времето е много малко. Трябва да направим нещо. Приятели, моля ви, наистина имаме нужда от вашата помощ. Ако случайно видите зелено топче с цифра, моля напишете в коментарите къде се намира. Помогнете ни, иначе и тримата просто ще загинем сега. Бомбата ще се задейства и ще има мощен взрив. Хайде, пишете в коментарите, а аз точно сега ще чета коментарите ви в реално време. Так, някъде под краката. Не, под краката май нямаше. Така, около Евген. И там няма. Зад нас на стелажа. Точно така, цифрата 3. Приятели, благодаря ви много. Хайде спешно да въведем кода. Така, първата цифра е зелена. Това е 3. Така, оранжевата е 5.
Лилавата е 7. Готово! Розовата е 0. И последният цвят е син. Цифрата 1. Стана! Освобождавайте ме! По-бързо, приятели, по-бързо! Бомбата скоро ще избухне! Давай! Стана! Дръжте се за мен! Ето това е взрив! Приятели, благодаря ви много, че ме спасихте! Няма защо. Винаги се радваме да ти помогнем, Спайдърмен! Приятели, но трябва да бягам. Ще хвана този зелен гоблин. Ще те чакаме отново. А какво стана с телефоните? Вижте, приятели, как са се озовали тук. Хайде да върнем всичко както си беше. Приятели, май кутиите са се примагнетизирали към клетката с тайния супергерой. Така, хайде да ги сложим по-далеч. Дърпай! Ами, ако това е защото започнахте да слагате много лайкове, нали ни остава да съберем 10 000 и тогава ще можем да се обадим на този таен супергерой. И най-вероятно той просто не иска да му звъним и затова е започнал да използва суперсилите си. Щом вече използва суперсилата си, може би да не му звъним. Приятели, сега всичко зависи само от вас. Ако искате да му се обадим, сложете лайк. Така, хайде да откъснем кутията. О, светкавицата! Хайде да му се обадим точно сега. Вижте, тук има фигурка на самия Светкавица. Къде изчезна? Така, добре. Хайде по-добре да се обадим на светкавицата. Здравейте, приятели! Здравей! Как вдигна толкова бързо? Ами нали съм най-бързият човек на Земята? Отговарям на повикванията бързо. Аз не бих казал, че си най-бързият. В какъв смисъл? Искаш да кажеш, че си по-бърз от мен? Не, но нали ги има живак Супермен? Те със сигурност са по-бързи. А хайде да проверим вашата скорост. Ето, заради теб пак се забъркахме в някоя история. Сега ще разберем кой от вас е по-бърз, нали? Извинявай. Така, сега ще обясня правилата. Трябва да дърпате спагетите възможно най-бързо. Който е пръв, той печели. Готови ли сте? Готови сме! 100% ще те победя! Да, бе, опитай. 3, 2, 1, старт! Бързо, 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 бързо! Аз ще бъда по-бърз. Това е много трудно! А на мен ми е лесно. Почти приключих. Ей, при мен тук! При мен всичко се заплете! Да, аз победих. Всичко свърши. Можеш да не се стараеш. Това не беше честно! При мен, защото тези спагети засядаха! Не се разстройвай! Има и второ изпитание! А къде е масата? Второто изпитание. Трябва да спукате топчетата от своя цвят възможно най-бързо. Ще разберем кой от вас е най-бързият. А с какво ще ги пукаме? О, забравих. Дръжте! Колко си бърз. Така, аз съм готов, ако трябва. Аз също. Хайде, на 3. 1, 2, 3! Да, приятели, аз победих! Нямах късмет. Може би моята пръчка не беше остра. Сега имаме равенство. 1-1. Кой все пак ще победи? Хайде да разберем. Какво стоите? Елате тук! Пред вас има два бутона. Бутонът за лайк и за абониране. Трябва да натиснете тези бутони за по-малко от 1 секунда. За 1 секунда?
Това на практика означава да се натиснат едновременно. Ами да видим кой ще се справи с това изпитание. Хайде, аз първи! Мисля, че ще успея! Успех! Така, 1, 2, 3! Евген, как си, не се ли удари? Май всичко е наред. Ами резултатът ти, разбира се, не е кой знае какво. Може би твоя ще е по-добър. Давай! Така, 1, 2. Момчета, къде сте? Справих ли се? Малко не ти достигна. Сега ще покажа как се прави. Я да видим. Гледайте. Видяхте ли каква скорост? Нищо си! Резултатът ти е под секунда. 0,7. Това е много бързо. Значи, аз победих. Ами, ако намерим човек, който да покаже по-добър резултат от твоя. Това е невъзможно. Не вярвам. Момчета, имаме нужда от вашата помощ. Сигурен съм, че ще покажете още по-добър резултат. Моля ви, опитайте се да се абонирате и да натиснете лайк едновременно. Мисля, че ще се получи феноменален резултат. Вижте, появи се време. На 1, 2, 3 се опитайте да го направите. 1, 2, 3. Нищо си! 0,67! Това е по-добре от светкавицата! Виж това време! Това е невероятен резултат, момчета. И имам страхотна купа за вас. Ето такава, на супер светкавицата. Имате ли къде да я сложите? Да, на витрината с награди от абонатите. А къде изчезна той? Дори не се сбогува. Просто изчезна! Нищо! Хайде да сложим купата на витрината, да вървим! Ето тук. Какво? Да вървим ли да се обадим на следващия супергерой? Да вървим. Повече никога не му се подигравай, че е бавен! Няма. Добре, нека да видим колко лайка остават. 5000! Момчета, съвсем скоро клетката ще изчезне и ще се обадим на тайния супергерой. Това пък какво е? Евген, помогни ми! Часовникът ми току-що се примагнити към тази клетка. Изглежда този супергерой, а може би супер злодей. Очевидно не иска да му се обаждаме, но нас с вас нищо няма да ни спре. Така, нека се обадим на следващия. На Хълк! Момчета, и вие ли виждате това? Огромно парче броколи! И някакъв етикет. Пише силата на Хълк. За да бъде силен, Хълк яде броколи. Аз не обичам броколи. Защо така? Трябва да се ядат зеленчуци и тогава ще бъдете много силни. Нека го проверим точно сега. Така, хайде да опитаме. Това толкова бърз ефект ли е? А може би сме останали силни. Хайде да звъннем на Хълк и да разберем. Хайде, така. Хълк силен, Хълк труши. Здравей, Хълк! Искахме да се запознаем с теб. Хълк най-силен. Хълк се запознава с силни, а не с слабаци. Ние ли сме слабаци? Ти самият си слабак. Сега ще се разбере кой силен, кой слаб. Хълк ще ви смаже. Ти защо пак направи това? А какво ще ни стане? Шегувах се! Не ни закачай! Хълк подготви всичко. Първо изпитание – вдигане на тежка щанга. Хълк ще покаже как се прави. Само виж какво е теглото на тази щанга. Как изобщо ще я вдигнем? Мълчание! Гледане! Хълк силен! Ти! С синята шапка! Вдигай! А как да го направя? Опитай да импровизираш! Готово! Готово? Как? Хълк не разбира! Твой ред! Как го направи? Ще се справиш! Аз мога дори с една ръка! С една ръка! Как? Хълк не разбира!
Но има и второ изпитание. Елате! Пред вас има червен бутон. Трябва да вземете голям чук, да ударите по червения бутон и ако стойността на вашата сила е по-голяма от моята, значи сте победили. А ако не, Хълк ще ви смаже! Мисля, че сме толкова силни, защото ядохме броколи. Да, и имаме всички шансове да победим. Хълк ще покаже как се прави. Максимален резултат. А ние дали ще се справим? Нали се справихме с щангата? Надявам се и тук да имаме късмет. Хълк много силен. Ти с синята шапка. Твой ред. Лесно! Слабак. Твой ред. Какво стана? Не знам, изглежда действието на броколито свърши. Взех малко броколи със себе си. Разсей го. Защо не започваш? Изчакай, той се подготвя. Трябва подготовка правилно. Загрявка. Готов? Готов! Да, момчета, победих! Екранът се взриви от такава сила! Хълк никога не е виждал такива резултати. Вие сте силни приятели. Браво! Какво ръкостискане! Но аз трябва да тръгвам. Чао! Чао! Уф, едва се справихме. Добре, хайде да се обадим на следващия супергерой. Така, момчета, за сега можем да се обадим само на Върколака, защото тази клетка все още не е отворена. Трябва да съберем още 1000 лайка и наистина се надявам да успеете да го направите до края на видеото, за да разберем кой е този таен супергерой. А за сега, нека се обадим на Върколака. Момчета, вижте! Тук е личният жетон на Логан! Видя ли? Жетонът се примагнити. Мисля, че този герой или злодей има способността магнетизъм. А хайде точно сега да се обадим на Върколака. Може би той знае нещо. Какво ви трябва? Здравей, Върколак! Искахме да се запознаем и да се срещнем с теб. И имахме един въпрос към теб. Добре. Исках да потренирам. Хайде във вашето студио да потренираме заедно. Хайде! Така, да вървим! Така, какъв беше въпросът ви? Върколак, имаме проблем. По някаква причина металните предмети се привличат към тайния телефон на супергероя. Или суперзлодея. Не знаем точно. Не знам за какво говорите, момчета. С нищо не мога да помогна. По-малко приказки, повече работа. Да тренираме. Така, вижте. Тук имаме 3 злодеи. Доктор Дум, Танос, Локи. И ще трябва да ги насечете. Сега ще ви покажа как. Не се плашете. Сега ще ви покажа майсторски клас. Нещо такова. Сега е ваш ред. А как да го направим? Ние нямаме такива ногти. Няма проблем, момчета. Имам ето такова десертче, което ще ви даде от моите сили. Вземете. За мен? Върколак, дай на него! Имам само едно, съжалявам. Тогава да си го разделим. Давай! Само как? Имам идея! Върколак, можеш ли да изкараш ногтите си? Защо? Ами, изкарай ги, а аз ще ти кажа защо. А можеш ли да ги удариш точно в центъра на този шоколад? Хайде, добре. Ето това се нарича практично използване на супергерой. На, вземи твоята половинка. Така. Колко вкусно десертче. А кога ще се появят ногтите? Скоро ще се появят. Важното е да го изядеш. Уау! А на мен защо ми се появиха ногти само на едната ръка? На мен също!
Момчета, нали изядохте по половин десерче, затова и на едната ръка, но това няма да попречи на тренировката. Така, ти иди и разсечи Танос. Така. Нищо си! Не знаех, че са толкова остри! Видяхте ли колко равно се получи? Върколак, а може ли аз да опитам? Не може, а трябва. На мен ногтите ми изчезнаха! На мен също ми изчезнаха! Момчета, вие какво си мислехте? Ефектът е временен. Така, добре потренирахме. Благодаря ви много. Благодарим ти! Хайде, всичко добро, късмет! Така, добре, хайде да видим. Може би вече са се събрали лайкове на тайния телефон и ще можем да му се обадим. Да тръгваме! Момчета, тази клетка почти се отвори. Липсва само твоят лайк. Моля те, сложи го точно сега. Момчета, това е телефонът на злодея Магнето. Точно така! Всичко съвпада! Към тази кутия се привличаха всички метални предмети, а това е основната му суперсила! Момчета, ще бъде много опасно, но точно сега ще се обадим на Магнето. Момчета, вътре има само телефон. А може би така е по-добре! Хайде да му наберем! Хайде! Странно! Затвори! Може би е заед... Залегни! Момчета, из студиото ни започнаха да хвърчат метални предмети! Залягайте! Сякаш всичко малко се успокои. Ага. Самият Магнето! Напразно отворихте телефона ми. Сега няма да оцелеете. Момчета, студиото ни започна да се свива. Кой е твоят любим супергерой? Този или този? А ти би ли искал да ги видиш на живо? Ние също го искаме, затова поръчахме тези истински телефони на супергерой. И ще им се обадим точно в 3 часа през нощта. Днес ще се борим с злодеи и чудовища. Ще преминем през сложни изпитания на супергерои и ще спасим целия свят от опасност. Хора, само погледнете какво имаме тук. Истински телефон на Спайдърмен. Ого, той изцапа камерата с паяжина. Втори телефон. Батман. Аз съм Батман. Колко много прилепи! Следващия телефон. Супермен. Вау! Видяхте ли това? Той има опасен поглед. Истинският телефон на Дедпул. Той почти разряза камерата на 2. А също така имаме телефон. А къде е железният човек? Легни! Това беше страхотно. И накрая, последният телефон. Това е таен супергерой. И наистина, приятели, не знаем кой е там. Надявам се, че това не е злодей. Но този телефон е заключен с верига. И за да го отворим, трябва да съберем 10 000 харесвания. За да направите това, трябва да свиете видеоклипа по този начин. Виждате ли, долу има бутон за харесване, натиснете го. И така ще разберем кой е този таен супергерой. О, някой от вас току-що натисна харесване. Опитай и ти точно сега. Може би и ти ще успееш. Вау! Хайде, момчета, получава се! Остават 9998 харесвания! Нека се постараем и ще разберем кой е този таен супергерой. И така, момчета, нека определим на кой супергерой ще се обадим първо. Пишете в коментарите сега и на когото има повече коментари, на него ще се обадим. Имаме телефон на Спайдърмен, Батман, Супермен, Дедпул и Железния човек. На секретния супергерой все още не можем да се обадим. Пишете коментари веднага, а ние ще ги прочетем. И така, много коментари за Железния човек. Значи, първият, на когото ще се обадим, ще бъде Железния човек. Не, чакай, повече пишат за Спайдърмен. Точно! Много коментари за Спайдърмен. Значи, ще му се обадим. Обожавам Спайдърмен! Той е толкова весел и енергичен. Така че нека по-бързо му се обадим. Това са легендарните очила, които Тони Старк подари на човека паяк. Да,
В тях е зареден изкуствен интелект, разработен от Тони Старк. Облечи ги побързо. Нещо не работи. Първо трябва да ги включиш. Поздрави, Едит! Май така я наричаше Питър Паркър. Здравей, Едит! Момчета, нещо заработи. Изглежда. Какво става? Работи ли? Здравей, Андрей! Абонирайте се, за да активирате всички функции на изкуствения интелект. Уоу! Момчета, чухте ли това? За да заработят очилата, трябва да се абонирате за канала. Но аз вече съм абониран. Тогава има много важна мисия за вас. Абонирайте се за канала и тогава ще разберем заедно на какво е способен изкуственият интелект в тези очила. Направете го веднага! Абонаментът е активиран. Благодаря. Включвам функциите на изкуствения интелект. Момчета, много ви благодаря. Хайде да разберем на какво са способни. Едит, какво можеш? О, помоли я да те направи супергерой. Едит, можеш ли да ме направиш супергерой? Да, разбира се. Активирам нанотехнологиите. Леле, Андрей, ти сега си човекът паяк. Вау, това е толкова яко! Мечтаях да се срещна с човека паяк, но да стана човека паяк е много по-яко! А можеш ли да направиш някакъв трик? Нека опитаме. Леле, видяхте ли това? Леле, хора, никога не съм можел да правя салто! Благодаря, Едит. Хайде побързо да се обадим на човека паяк, да се запознаем с него и да покажем какво има сега. Кой взе телефона? Как не вовремя решили да ми се обадите? О, ти си от мултивселената, нали? Какво може да бъде по-добро от един Спайдърмен? Разбира се, два Спайдърмена! Ха! Спайдърмен, здравей! Отдавна искахме да се запознаем с теб. Няма време, момчета, трябва да се борим с злото. Хайде, ще ми помогнеш ли в това? Не, къде? Двамата ще се справим по-добре. С кого? Тук вече няма никого. Аз съм Веном. Да го оставим. Не. Не, видяхте ли? Двама човека паяка. Ще се справя с всеки. Напред! Хайде. Ще постоя, може би. Андрей, защо стоиш? Помогни му! Как? Аз съм супергерой само от 2 минути! Попитай, Едит. Точно! Едит, помогни ми да победя Веном! Слабото място на Веном е силният звук с висока честота, например. Звукът на камбана. Активирам нанотехнологии. А това наистина ще помогне? Да опитаме! Това наистина работи. Веном отслабва. Нужни са повече силни звуци! Хора, Веном отслабва, но това не е достатъчно! Спуснете се бързо надолу и намерете към банката до бутона абониране, така ще ни помогнете да победим Веном. Освен това няма да ни изгубите и винаги ще знаете, когато излиза нов видеоклип. Направете го веднага! Да! Справихме се! Ура, момчета, справихме се! Всичко е благодарение на вас! Много ви благодаря! Но това не е само наша заслуга, това е и заслуга на нашите абонати. Благодаря ви много, приятели, без вас нямаше да се справим. Благодаря ви много, момчета! Вие сте истински герой! А аз трябва да летя да спасявам света! Чао, чао! Довиждане, Спайдърмен! Андрей, а ти още дълго ли ще бъдеш в този костюм? Аз, честно казано, не знам как да го сваля. Разбрах ви. Свалете костюма. Фух, момчета, да бъдеш супергерой, разбира се, е страхотно, но е безумно опасно. Може би ще сваля тези очила.
Човекът паяк е много готин, той изобщо не се страхуваше от Веном, за разлика от другото паяче. Ей, аз всъщност не съм истинският човек паяк и не всеки ден се боря с такова зло. Колко добре, че човекът паяк беше до нас, той ни спаси. И вие, зрителите, също много ни помогнахте. Напишете в коментарите дали ви хареса човекът паяк. Да се обадим на следващия супергерой. Невероятно, хора! Това беше само първият телефон. А какъв екшън? Нямам търпение да разбера кой ще бъде нашия таен супергерой. Не виж, невероятно! Момчета, вие сте страхотни. Остава да съберем само 5000 харесвания. Не разбрах, толкова ли ви хареса човекът паяк или ви е интересно да разберете какъв е този таен супергерой? Хайде, момчета, натиснете! Сложете лайкове точно сега и тогава ще разберем кой е този таен супергерой. А пока ще се обадим на следващия супергерой Батман. Батман е много готин супергерой, но много мрачен. Сега ще се запознаем с него. Какво е това? Не знам. Прилича на дистанционно за количка. О, бутон. Хайде да натиснем. Момчета, някакъв таймер се стартира. Нещо започна да писука тук всичко. По-добре да махна пръста си. Времето започна да тече още по-бързо. Какво да правя, Андрей? Само не пускай бутона! Хайде спешно да се обадим на Батман. Може би той знае как да реши нашия проблем. Къде е детонаторът? Той е у вас. Батман, здравей! Имаме нещо такова. То свети цялото, някакъв сигнал излиза от него. Има и обратно броене. Какво направихте? Остават само 60 секунди. Вече тичам към вас. Имам чувството, че ще се случи нещо много страшно, когато таймерът свърши. Батман, къде си? Вие активирахте детонатора. Когато времето изтече, всичко тук ще се взриви. Казах ти, помогни ни! Трябва да отрежем правилния провод, тогава ще се спасим. Но не знам кой. Имаме много малко време, но тук имаше някаква карта в кутията. Нека я погледнем. Джокер, това са неговите номера. Така и знаех. Момчета, тук на картата има различни цветове. Има червен, зелен, оранжев, но няма кафяв. Може би трябва да се пререже кафявия. Тогава режем кафявия провод. Ура! Бетмен, ти ни спаси всички! Благодаря, Батман. В следващия път бъдете внимателни, иначе пак ще попаднете в капана на Жокера. Но ти нали пак ще ни спасиш? Ако не съм зает. А сега трябва да тръгвам. Ще хвана този клоун. Фух, момчета, отървахме се. Иначе щяхме всички да се взривим тук. Трябва да бъдеш по-внимателен с неща, с които не си запознат. Момчета, вижте какво е това! Това е въпросителен знак! Точно същият въпрос, както и на тайнствената кутия. Ами, ако са заедно с Жокера... А кой може да бъде това? Харли Куин, пингвин, загадочник. Мислех, че днес ще има само добри супергерой. Изглежда, че в секретната кутия има злодей! Супер злодей! Хора, пишете в коментарите как мислите кой се крие в секретната кутия. Сега ме е още повече страх, отколкото от този телефон. О, виждам, че и вие нямате търпение да разберете. Остават само 2500 харесвания. Много бързо ги събирате и съвсем скоро ще разберем кой е в секретната кутия. Супер злодей или супер добряк. Да, лайковете ни мотивират да продължим да звъним, въпреки опасността, която ни очаква. Всичко е заради вас, приятели. Много разчитаме на вас. А сега ще се обадим на следващия супергерой Супермен. Ще му се обадим. Невероятно! Какво е това? Това е криптонит, слабостта на Супермен. Тогава давай го скрием, за да не попадне в ръцете на суперзлодеите. Хайде по-бързо да се обадим на Супермен. Защо звъните? Какво ви трябва? И мислех, че ще бъде по-учтив. Здравей, Супермен. Искахме да се запознаем с теб. Значи, сега ще съжалявате за това. Какво е това? Защо е толкова зъл? Не знам, но ми се струва, че това не е на добро. Какво? Нека се запознаем. Сега ще ви разнеса всичко тука. Балони. Те добре се пукат.
Не вижте какъв е този чип на рамото му. Да, това прилича на чип, който превръща добрия човек в лош. Затова Супермен е толкова зъл. Трябва да му вземем този чип и тогава той ще стане добър. А у мен има идея. Ей, Супермен! Мислех, че си много по-силен, а ти си слабак. Решеща! Да по сравнение с мен! Аре, ти си буболечка! Ще те изпепеля! Криптонит! Откъде го имаш? Махни го! Евген, по-бързо! Къде съм? Какво ми се случи? Беше под влиянието на този чип и стана неконтролируемо зъл. Да, и между другото ни разруши цялото студио. Момчета, простете ме, бях извън себе си и изобщо нищо не помня. Нека, за да изкупя вината си, да ви помогна да възстановите локацията. Всичко е готово, момчета. Още веднъж се извинявам за неудобствата и много благодаря, че ме спасихте. Не знам какви още страшни неща можех да направя. Да, ние всичко разбираме. Просто следващия път бъди по-внимателен. Разбира се, аз ще отлетя да спасявам света. Успех, момчета! Всъщност имаме врата. Не беше задължително да разваляш тавана. Аха. Невероятно. Ние помогнахме на самия Супермен. Да, ако не бяхме махнали този чип, той щеше да ни разруши цялото студио тук. Между другото, трябва да го унищожим. Вижте, тук също има въпросителен знак, както и на таинствената кутия. Интересно, кой ли може да е това? Супермен има немалко врагове. Лекс Лутър, Дарксайд? Генерал Зод. Но кой би мог да натопи и Батман, и Супермен? Не знам, но това явно е някой опасен. Предлагам да не се бавим и да се обадим на следващия супергерой. Може би той ще ни подскаже нещо. И да, трябва да унищожим този чип. И така, момчета, останаха ни 3 телефона. Телефонът на Дедпул, телефонът на Железния човек и телефонът на тайния супергерой, на който остават да се съберат само 1000 харесвания. Вие вече сте събрали толкова много лайкове, че за вас тази 1000 е просто нищо. Да, момчета, точно ти веднага сложи лайк, защото безумно искам да разбера кой подставя супергероите. А сега да се обадим на най-безумния супергерой Дедпул. Той е най-смешният от супергероите и е безумно интересно да се запознаем с него. Нека отворим. О, палачинки! Обожавам ги! Аз също ги обичам. А вие обичате ли палачинки? Пишете в коментарите. Хайде! Безумно вкусна. Да вижте колко много шоколад. Фух, аз съм безумно сит. Още повече, че имахме такива безумни приключения. И аз се наядох. Хайде да се обадим на Дедпул. Хайде! О, Какво е това? Това е сребърния сърфис. Защо му е на Дедпул? Не знам много. Хайде да му се обадим и да разберем. Хайде. Здравейте, момчета. Мисля, че вече звъните. Нищо не се разбира. Здравей, Дедпул! Трудно те чувам и изобщо не те виждам. Ой, извинете, забравих да извадя телефона, но вие разговаряхте с не по-малко важна персона. С моята пета точка. Ще дойдеш ли? Искахме да се запознаем с теб и да те попитаме нещо. Разбира се, вече отдавна поръчах палачинки за вас, защото съм ужасно гладен. Скоро ще се видим. Пум, пум, пум. Изглежда, че това бяха неговите палачинки, а ние ги изядохме. Надявам се, че няма да ни направи нищо, нали? Бу! Изплашихте ли се? Не се бойте. Така, къде е моята поръчка? Дедпул, тук се случи една удивителна ситуация. Накратко, не знаехме, че са твоите палачинки, изядохме ги. Извини ни, моля те. Как посмяхте? Аз съм толкова гладен и не ми остава нищо друго, освен да ви ям. Шегувам се. Видяхте ли как се напрегнахте? А какво искаш от нас? Имам едно нещо на ум. Ще хапнем, ако се справите с задачата, разбира се. След мен! Вие какво? Залепнахте? Да ви помогна ли? Хайде по-бързо!
Какво е това? А ти какво, не виждаш ли? Ананас и диня. Ха-ха. Но първо трябва да ги нарежем. И как ще го направим? А какво оръжие използвам? Пистолет? А още... Да, Катана? съвсем вярно! А ти не си толкова глупав, колкото изглеждаш! Разрежете тези плодове с моята катана! Дръж! Моята баба! Аз не. Естествено ти! Това беше добре! Сокът пръсна във всички посоки, дори в окото ми попадна. Сега е твой ред. Мая! Те винаги са толкова неразбиращи. Твоя. А с този човек шегите са лоши, когато държи катана в ръцете си. Изпълнихме твоето изпитание. И то вярно. Добре, ще взема това със себе си. Не са палачинки, разбира се, но са много полезни и вкусни. Чао! Почакай, Дедпул! Забрави катаната! И още имахме въпрос! Намерихме сребърен сърф в твоята кутия! Какво означава това? Какъв е този сребърен сърф? Странно! Сърфинга е, разбира се, готин, но не е за мен. Не знам откъде е това, не мога да ви помогна с нищо. А катаната дай насам. Опасна работа е това. Чао! Кой може да е това? Кой ни се подиграва, хора? Ние нищо не разбираме. Беше интересно да помахаме с катаната с него. Съгласен, това беше мощно и много странно. Но в крайна сметка, какъв е този сърф? А всъщност на сребърния сърф лети сребърният сърфист. Може би той е в тайната кутия. Добре, да отидем да видим. Може би тайната кутия вече се е отворила. А вие напишете в коментарите как ви се струва Дедпул. На нас с Евген лично много ни хареса. Да вървим! Уау, момчета! Вие сте толкова мощни, вие сте истински супергерой! Остават само 500 харесвания и тогава ще разберем кой се намира в тайнствената кутия. Харесайте веднага, а ние междувременно преминаваме към телефона на Железния човек. Вау! Това е истинската ръкавица на Железния човек! О, и тук орбизи! Странно. А как са свързани ръкавицата и орбизите? Не мисля, че тя стреля с тях. А давай да постреляме! Имаме къде да стреляме в студиото! Да тръгваме. Хайде! Какво ще кажете да проверим мощността на тази ръкавица? Хайде да стреляме по чашите! Готов ли си? 1, 2, 3! Невероятно! Каква мощ! Невероятно. Ай, какво правиш? Влин, Евген, прости! Моля те! Просто с нея е толкова лесно да се стреля. А това какво е? Да се върне на Тони Старк. Хайде, да му се обадиме и да върнем тази ръкавица, иначе ще нараня някого с нея. Хайде! Така, нека му се обадим. Здравейте, момчета! Нещо се случи ли? Здравей, Железния човек! Тук намерихме твоята ръка и пише, че трябва да ти я върнем. Така че ела да я вземеш. Чудесно! Правилно постъпихте! Аз, разбира се, сега съм малко зает, но веднага ще дойда при вас. Фух, добре, че е в добро настроение. Да, не бих искал да се разправям с Железния човек. Защо никой не използва вратата? Здравейте отново, момчета! Добре, че намерихте ръкавицата. Дай я насам. Много благодаря. А аз тогава отлитам. А с какво си толкова заед, ако не е тайна? Може би можем да ти помогнем. Имам ръкавицата на Танос и трябва да намеря камъните на безкрайността. Те са общо 6, но някой ги е скрил така, че не мога да ги открия никъде. Може би сте ги виждали? Не, за съжаление не сме видели. А това какво е? Това, изглежда, е точно този камък. Кажи, това ли е той? Да, вие намерихте първия камък на безкрайността. Трябва да намерите останалите. Изглежда някой е скрил всички камъни във вашето студио. Но какво означава този въпросителен знак тук? Не знаете ли? Това изглежда! Пак е той! Кой е Имаме той? тайна кутия с таен супергерой и никой не знае кой е вътре. Той направи толкова много лоши неща тук.
Да, ужасни дела. Виждам, че почти сте отворили тази кутия. Остават съвсем малко харесвания, момчета. Натиснете, поставете харесвания и ще отворим тази тайна кутия. А сега нека заедно да потърсим камъните на безкрайността. О, още един намерен. На този хълк странно свети челото. Изглежда, че е камък. Да, това определено е камък. О, още едно камъче. Още един камък! Ребята, остана последният! В тази студия е много трудно да го намерим. Нужна ни е вашата помощ. Кажете, виждате ли светещ камък? Ако видите, помогнете ни. Веднага напишете коментар. Къде се намира? А аз ще прочита и че ги намеря. Помогнете ни и на Железния човек. Хайде, пишете коментари. Така, много коментари. Ето го къде е. Ето го! Благодаря ви, момчета! Това е последния камък на безкрайността! Железният човек! Ние го намерихме! Много благодаря, момчета, помогнахте, а на мен ми трябва да летя и да върна камъните на местата им. Почакай! Ако нещо, имаме и врата. О, извинете, навик. Добре, тогава аз тръгвам. Чао! Железният човек, както винаги, е страхотен. Дори излезе през вратата. Напишете в коментарите, ако ви харесва този супергерой. Хора, нека да видим дали се е отворил тайния телефон. Остана само един лайк! Някой от вас все още не го е поставил. Хайде да го направим възможно най-бързо и да отворим тази кутия. Да видим кой ни е мъчил през цялото това време. Момчета! Успяхме! Телефонът е отворен и точно сега ще разберем кой е този таен супергерой. Нямам търпение. Не може да бъде! Това е телефонът на Галактус! Поглъщателя на светове! Така значи, това е което всички подставяше. Хайде по-бързо да му се обадим. Смъртни, посмяхте да ми се обадите на Галактус, поглъщача на светове. Хора, изглежда, че Галактус изобщо не е добър и трябва да бягаме от тук. Да,